Калин Каменов е старият нов кмет на Враца. Той спечели убедително третия мандат с 67% от останалите кандидати. Това сочат данните на Общинската избирателна комисия при 100% обработени протоколи. На второ място е Красимир Богданов, който събра 7,69% от гласовете, следване от Иван Иванов с 7% и Вайло Папов с 6,21%, а Кирил Кунгалов получи 5,46%. Над 800 души са гласували с "Не подкрепям никого". Аз съм доволен от доверието, което върчани ни гласуваха, защото това оценка не само за мен и за моя екип, това оценка за тях, за тяхната вяра в обединението на нашия град, и смятам, че това е всъщност най-големият успех. Труда на мен и на моя екип последните години беше да убедим и да убедим нашите съграждани, че трябва да мислим в една посока. Да се подкрепяме и да си помагаме в трудните моменти на икономическа, политическа, здравна и всякаква криза, която ни сполетя. Да вярвам, че един политик, държавник, градоначалник, кмет трябва да е всеки ден сред своите съграждани, независимо какво прави. И ние, политиците, трябва да бъдем много по-близо до хората, ако искаме те да ни вярват. Не през екраните, не през монитора, а до тях, решавайки техните проблеми. Кое ще бъде първото нещо, което ще предприемете или с което ще се заемете? Всичко е най-важно. Проблемите на гражданите не могат да бъдат приоритизирани. Проблема на всеки един съгражданин е най-важният за него. Така че всяка улица, която трябва да бъде ремонтирана, улична лампа, която трябва да бъде сменена, осветлението, ремонтите, които предстоят, ремонтите в детските градини, в спортната база, подкрепата, социалните услуги, те изискват ежедневна грижа, те изискват непрекъснато развитие, оптимизация, модернизация, за да може хората да се чувстват добре.